Велизаре, много ти отиват очилата. Това ми казва чат-пат, така, някой друг момче или момиче. И на това си им казвам, много ви се надявам, никога да не трябва да слагате очила. Просто. Има един цитат за здравето, който гласи: здравето е короната на главата на здравия, която само болния вижда. Ще повторя. Здравето е короната на главата на здравия, която само болния вижда. И много често е така. Когато ние сме здрави, много често не можем да оценим това здраве. Когато почнем да губим здравето, тогава чак почваме да виждаме тази корона, именно на главата на здравите хора. И какво имам предвид? Имам един приятел, който скоро си направи лазерна операция на очите. Той носи очила, по-висок диоптър от моя. Направи си лазерна операция на очите и ги махна. И ми вика: Велизаре, чувството е невероятно. Просто не мога да си представиш. Аз вече не мога 2 месеца, не мога да спра да се радвам на това, че не нося очила. Просто не мога да си представиш за какво става въпрос. Една моя приятелка сложи лещи, и се беше пробвала лещи, и ми каза: светът е невероятен, когато не го гледаш през рамка. И аз изключително много мразя тези очила. В смисъл, аз съм единствения в моята фамилия, който носи очила, и мисля, че до голяма степен свързан с правото в Софийския, новото четене, което трябваше да положа там, но няма никой друг, който да носи очила, и аз наистина ги мразя, в смисъл, че да не мога си обуеш чорапите без очила, наистина е нещо кофти. И замисли се, ако аз махна очилата, ще бъда изключително щастлив. Мисля, в сравнение с някой, който никога не е носил очила и който никога не може да оцени това, че зрението му е перфектно. И точно това казваме на хората, които ми казват очилата, нали, много ти отида, да скажам: дано никога не ти се налага да сложиш очила. В смисъл, просто дано не ти се налага, защото зрението ти е перфектно и ти трябва да оценяваш това. И отново, това е короната на главата на другия, на здравия, който само болния вижда. И ние, когато, в смисъл, аз и много други хора, които носят очила, гледаме други хора, които са без очила, ние виждаме тяхната корона, защото, нали, очилата показват, че очите ти по някакъв начин не са супер здрави. Че не са супер силни. Там, не знам, не искам да изпавам в медицински неща, които не разбирам така или иначе. Но това, което искам да кажа с този клип е: хора, ценете здравето си, ценете това, което имате, защото ако го загубите, тогава ще почнете да виждате тази коронка на главата на другите. И си казвате: защо ли не го цених, нали, когато го имах? И го пазете също така, нали, здравето не е ли само да: о, аз цена, нали, здравето си. Здравето е нещо, което трябва да се цени с активни действия. Мисля, че е да, нали, да се погрижиш хубава храна, да ядеш хубава храна, да се движиш повече. И въобще наистина активно да се грижиш за здравето си, не само, нали, да си ще си повтаряш: благодаря ти, че съм здрав, нали, благодаря ти, че съм здрав. Нищо не работи така. Не, че е лошо да си благодарен, че си здрав. Аз казвам, че трябва да си и благодарен, че си здрав, но трябва да полагаш и така активна благодарност, като правиш различни действия, с които да мога да поддържаш, нали, това здраве. Така че, да, в смисъл, не мисля, че имам повече какво да кажа в този клип, това е кратко клипче като цяло. Просто ви запозная с тази интересна сентенция и да ви кажа, че сте по-богати, отколкото си мислите, и че ако може да виждате, да говорите, да усещате обоняние, да ходите и да размахвате ръцете си, сте доста, доста, доста богати. И, нали, аз не отричам, нали, другото богатство, защото, нали, една от целите на всички е да постигнем материално благополучие, но хубаво е от време на време да си напомняме, че ние вече сме богати, нали, голяма част от нас, тези, които, нали, са в добро здраве, повечето хора са в добро здраве, но тия, които не са в добро здраве, пак могат да оценят нещо, някаква част от тях, нали, която е в добро здраве, работи добре, примерно ръката ти, виж колко хубава ръка, нали, много яко, да си гледаш ръката, да се радваш на това, че нямаш очила, и тия хора, които не носят очила, определено трябва да се радват за това нещо, и на хиляди други неща можеш да се зарадваш и активно да ги пазиш. С хубава храна, с движение, с упражнения и така нататък. Благодаря, че бяхте с мен в този клип. Ако ви е харесал, палец нагоре, коментар, и ще се видим в следващия клип.